Какво е Европас? Това са документи, които описват твоето образование, трудов опит, умения и развитие. Европас документите са връзката между работодатели, кандидати за работа, университети, колежи и студенти. Използват се в цяла Европа и дават възможност за професионално и лично представяне и реализация във всички европейски страни. В България документите се разпространяват от Национален Европас център, част от Центъра за развитие на човешките ресурси. Използването на Европас документите е доброволно. На този интернет адрес можеш да намериш бланки на български език. Кои са Европас документите? Това са Европас CV, Европас езиков паспорт, Европас мобилност, Европас приложение към сертификата, Европас приложение към дипломата. За да се научиш да използваш Европас, започни с попълване на Европас CV. Това е европейски формат на автобиография, която дава възможност не само да впишеш данни и факти, но и да опишеш уменията си, както и средата, в която са придобити. Както при всеки официален документ, започни с личните данни. След това посочи длъжността, за която кандидатстваш, или сферата на интересите си за бъдеща работа. Длъжността трябва да отговаря на образованието, опита и личните ти умения. Прехвърли се в секцията «Професионален опит». Тук впиши данни за трудовия си опит, придобит по трудов или граждански договор. Започни с последната си месторабота. Стаж или работа в семейния бизнес също се счита за професионален опит. Образование и обучение. Тук впиши информация за образованието си. Училище, колеж, университет, квалификационни курсове. Включи и настоящото си обучение. В секцията лични умения и компетенции можеш да опишеш уменията си и средата, в която са придобити. Тази секция започва с езиковите компетенции. За да попълниш правилно информацията тук, е необходимо да се запознаеш с един друг Европас документ, а именно езиковия паспорт. Той е направен с цел да се опишат по-точно и по-подробно езиковите умения и включва информация за дипломи, сертификати и езиков опит и самооценка на езиковите знания.
Самооценката на езиковите умения се прави на основа европейските езикови нива чрез матрица за самооценка, която е приложена към езиковия паспорт. Матрицата за самооценка има 6 нива в 3 категории – разбиране, говорене и писане. Прочети внимателно съдържанието във всяка една категория, за да определиш собственото си ниво. След това впиши информацията за притежавани дипломи и сертификати. Последната част от езиковия паспорт е описание на езиковия опит. Важно е да знаеш, че за езиков опит се счита всяка по-продължителна комуникация на чужд език, при роднински връзки с чужденци, по време на работа или престой в чужбина, както и при всякакви видове общуване от разстояние. Прехвърли данните от езиковия паспорт в Европас CV. В следващите полета можеш да опишеш различни свои умения, занимания и интереси, които могат да бъдат полезни и интересни за представянето ти като личност и за работата, за която кандидатстваш. Добре подготвените Европас CV и езиков паспорт ще отворят много врати за твоето образование, за професионалното ти израстване и за реализацията ти като личност. Добре дошли в европейските измерения!